Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в каналът на Blessed Love! Добре дошли в нашия канал и новата ни седмична прогноза за периода от 27 април до 3 май. Днес ще използвам хартиените късметлийски карти, с които ще направим от традиционната ни прогноза за седмицата в любов и личен живот от 27 април до 3 май. Тъй като правя само любов и личен живот, ако се появи нещо свързано с сферата на работата или бизнеса, ще ви спомена, ако има такова послание. Но така се затъжих за традиционната прогноза и мисля днес да направя нея. Тоест за всеки един ден от седмица да ви кажа каква е енергията, какви са посланията, предупрежденията и какво следва. Ще използвам моите любими късметлийски карти, които съм си правила сама. Те са от хартия. Така, започваме без да губим време, да видим какво ни очаква в седмицата 27 април, 3 май. Навлизаме вече в новия ни период, в т.е. новия месец, май месец и какво ще следва. Така, нека да видим обща прогноза за периода. Уау, тя си изхвърча! Добре, добре, добре. Ето така ще остава за сега тук, после ще видим нея, ще ги вдигна. Така, сега да видим от понеделник до неделя, от 27 април до 3 май, какво ни очаква в любов и личен живот. Понеделник, вторник, сряда, четвъртък и петък. Така, сега ще направя едно разбъркване за събота и неделя, което ще е реално 2 и 3 май 2020 година. Какво ни очаква в любов и личен живот? Събота. И неделя. Двадесет и седми април. 3 май. Точно ми се събраха. Така, понеделник, вторник, сряда, четвъртък, петък, събота и неделя. И общата прогноза ще бъде... Също сега ще ги издърпам, за да виждате всичко. И тук ще бъде общата прогноза, която след малко ще я вдигна. Така, започваме, мили мои, с обща прогноза за периода 27 април, 3 май. Какво ни очаква? Прекрасно! Императрицата имаме, мили мои. Императрицата ни говори за разцвет. За мен специално това е усещане за идването и на едни много по-топли дни, които следват в периода вече след 27 април. Бих казала, това е разцвета, който отдавна очакваме. Новото начало, пробуждането на позитивизма в нас и изграждането на нови проекти в работен план. Понеже казах, че и за работен план, ако усетя нещо, ще казвам. В работен план очаквайте това, че много хора могат да им хрумнат интересни, иновативни идеи, да започнат или да стартират някакви начинания, които ще бъдат успешни и ще им донесат много пари.
в любовния живот очаквайте хубави новини. Също така очаквайте и така пробуждане на романтиката и емоциите. За много от дамите ще бъде така много подходящ период за зачеване на дете. Също така някои дами вероятно ще родят през този период, 27 април, 3 май. Пожелавам успех на всички. Определено ни очаква една седмица под енергията на раждането на прекрасни емоции, идването на добри съобщения, идването на иновативни идеи и общо заето тази седмица. С каквото и да се захванете, знайте, че успехът ще бъде с всички нас. Така че ще очаквам да ми се похвалите какви хубави неща са ви се случили през седмицата. Само че духа вятър и не знам дали енергията ще седи. Вървичи от хартия. Така. Добре ли? Е, така ще оставя наклонена. Не трябва да седи. Не, няма да седи. Добре. След като не седи, просто така ще ви обърна към вас. Ще изложим така. И продължаваме сега с понеделник. Енергията на понеделник. Knight of Pentacles имаме. Енергията ни в понеделник е очевидно все още така хората са доста неуверени в себе си и не знаят как точно да продължат напред. Това е и енергия пряко следствие от апатията и така живота ни е малко или много спрян на пауза и всеки в момента си обмисля някакви планове, идеи, какво ще прави след карантината, какво ще му се случва, какво ще реализира. И общо взето в понеделник бих казала, че е ден за размисъл, но в никакъв случай не е ден за действия. Тоест казахме, че енергията на седмицата е, че всичко, което захванете, ще има успех, но ще има успех, ако добре бъде обмислено. Така че в понеделник по-скоро не дейте да действате, а се отдайте на това да планирате стратегически какво точно да направите. Оформете идеята в главата си, поставете, така да се каже, почвата, на която да изградите нещо ново и след това ще видим къде ще бъде най-подходящия ден за действие. Така че в понеделник не очаквайте кой знае какви неща да ви се случат. Каквото и да чакате, ще си останете в позиция на чакане. Каквото и да сте решили да започвате, не е подходящо време в понеделник да го започвате. По-скоро го обмислете. Бавен ден, муден ден, може би мързелив дори. Това е енергията на понеделник. Нека да видим вторник. О, ето! Търпението продължаваме да го имаме. В понеделник имаме, така ще ви обръщам да ги виждате, Knight of Pentacles имаме в понеделник, във вторник имаме Temperance, което пак ни говори за търпение. Пак ни говори за това, че нещата трябва да се обмислят. Това, което чакате и бързате да го стартирате, нито в понеделник му е деня, нито в... Уау! Нито във вторник му е деня. Така че това беше непредвидено просто. Сега ще направя следното нещо с сряда, четвъртък, петък, събота, неделя и ще ги затисна, за да не ги гоня. Така. Добре. И имаме това вторник. Вторник ни е енергията на Temperance, което, както казахме, не е време за действие, време е за размисъл, време е един вид да чакате знаците от Вселената да ви кажат зелен светофар, действие, сега е момента. Така че в понеделник и вторник по-скоро бъдете търпеливи, заредете се с така позитивни намерения и търпение за това, което чакате. Ако чакате някакъв SMS, съобщение, поща, някакво известие, понеделник и вторник много трудно ще се получат нещата. Тоест, по-скоро не ги чакайте за понеделник и вторник. Сега ще видим напред в седмицата как ще се развият нещата. Но като цяло бих казала медитация. Нещо като енергия на медитация в понеделник и вторник за предстоящи събития. Очевидно тази императрица тук ни подготвя за нещо много интересно, вълнуващо, но няма да е нито на 27, нито на 28 април. Сега ще видим как продължаваме с енергията на седмицата. Ще стане ли по-интересно? Това сега е сряда. О, става по-интересно! Ето, това ни е трети голям аркан за вече
На трети ден сме с обща енергия, това ни е трети голям аркан. Имаме Magician, ето къде е моментът за действие, ето къде е моментът, в който вие може да проявите в физическата си реалност всичко, което желаете и всичко, което мечтаете. Там, където императрицата, енергията на разцвета, енергията на успеха ще се реализира е точно в сряда, когато имаме обединение на императрицата и магиосника. Тогава в сряда вие ще можете да вкарате в действие своите планове и да имате огромен успех. Готови сте физически, психически, емоционално за този успех. Готови сте да сбъднете всяко свое желание. Също така, ако чакате някакво известие, ето кога да го чакате. В сряда. Добрите новини идват от сряда нататък, а за някой конкретно в сряда. Много хубава енергия имаме на магиосника. Време за действие, време за прогрес. Това е енергията на сряда. Това реално е 29 април. Продължаваме сега с четвъртък. Вау! Какво става? Тази седмица ще бъде много силна! Много, много силна и много последователна. Имаме в четвъртък силата, сила и кураж да сбъднете това, което сте тръгнали да правите в сряда, това, за което събирате смелост, сили, за това, за което най-важно имате потенциал. И между другото, като казвам имате потенциал, и видях как брояча на видеото е на 11-11. Имате потенциал, мили мои, така че това е най-силната възможна седмица, в която може да действате. Имаме, това ни е вече четвърти голям аркан в четвъртък. Силата и куража. Имайте смелост, защото тази седмица може да направите буквално чудеса в живота си, а и някой, ако досега е отлагал някакви действия към вас, в сряда и четвъртък ще бъде много по-амбициран, много по-уверен, и ако очаквате наистина някакви известия, не знам постоянно защо те известия ги повтарям, очевидно много хора чакат някакви известия, обаждания, SMS и нещо, идва. Тази седмица идва. Това е диагнозата. Така, нека да видим сега и петък. Ace of Pentacles! Вау! Тази седмица наистина ще бъде бум! Ама бум в положителен вариант. Ace of Pentacles ни говори за стабилност на емоциите. Говори ни за това, че ако вие си търсите работа от сряда, четвъртък, петък, ще успеете да получите предложения или чрез търсене да намерите предложения, които да ви стрелят буквално в неподозирани за вас възможности. Имаме, че много хора ще открият нови възможности в работната сфера. Бъдете много активни. Тази седмица е седмица на идеите. Ще ви идват идеи, които наистина да ви мотивират да действате. Идеи, които ще ви носят пари и удовлетворение, както душевно, така и финансово. В петък много хора могат да получат предложение за работа или да намерят работа, за която да кандидатстват, и там да имат буквално като сигурен успех. Наистина много силна енергия, много категорична, голямо пробуждане имаме най-после. Пробуждане в смисъл на... всеки да получи своя шанс, за който дълго време е чакал. Било в работа, било в любов. Също така тази седмица смятам, че въпреки карантината ще има и много срещи в физически план между хора, които отдавна са отлагали това нещо. Много така смели действия и постъпки, мисля на мъжката към женската енергия. Но не задължително. Сякаш хората нещо се... променило в тях или ще се промени през тази седмица. Все едно както била зациклила енергията, изведнъж нещо се отприщи, да се отпуши, и всеки да даде някакъв шанс на себе си, да повярва в себе си и да бъде много по-смел в действията. Много хубава енергия. Аз такава енергия не си спомням да сме имали от много отдавна, в интерес на истината. Просто е, дори по самите карти виждат, те са толкова хубави, толкова свежи, преобладава светлината, слънцето, това, което те кара да вярваш в доброто. Дори самият цвят на картите говори за това колко хубава седмица ни очаква. Сега да отиваме към събота, за да видим какво се случва там. В събота
Вау! Събота имаме... В събота имаме енергията на Eight of Wands. Ето и добрите новини. Ако до сега само ви говорих, че ще идват съобщения и новини тази седмица, то в събота ни се потвърждава още по-категорично, че наистина тази седмица ще бъде на добрите новини. В събота ни се пада... втори. Втори. Значи, между другото, в петък и 1 май, Ace of Pentacles, което е ден на труда. Ace of Pentacles, новото начало за новия месец, деня на труда. И след това, във 2 май, имаме тогава енергията на добрите новини. Смятам, че тази седмица в социален план ще имаме много добри новини, които след сряда до към събота ще се реализират относно мерките, които са взети за карантината, относно това хората малко да се освободят от тези окови на този домашен затвор. Смятам, че добри новини идват, ще бъдат взети малко по-решителни мерки да се разхлаби положението от четвъртък, петък нататък. Петък, събота да ни се съобщи някаква много положителна вест в социален план. Най-вероятно по-меки мерки, които ще бъдат предприети, или добри новини, свързани с това, че вече овладяваме така пандемията и може малко от малко да се върнем към по-нормален ритъм на живот. Но определено, ако има добри новини, то тази седмица ще са добрите новини в социален план, свързани с... пандемията. Другото, което е в прогнозата, която направихме мащабната за 3-те месеца април, май, юни, ни излезна, че след Велик ден и около Георгиов ден много добри новини ни излизаха там. Тук вече ни се подчертава за пореден път, енергията ни казва, много добри новини ще има преди Георгиов ден. Смятам, че тези добри новини ще се развихрят така от четвъртък нататъка. В сряда и четвъртък ще се обсъждат решения за нови мерки, а вече в петък и събота ще има категорични решения, които ще ни накарат да живнем и да се природим, да разцъфтим. Нетърпение очаквам да видя точно какви нови мерки ще се предприемат, но определено ще има много хубави новини тази седмица и ще ни изкарат от тази мрачна енергия и от това зацикляне, което е в понеделник. Дългото търпение приключва от сряда нататък. Нещо интензивно ще се разгърне в социален план и това ще донесе много радост на всички. И нека да видим неделя. Неделя имаме Page of Swords. В неделя пак става въпрос за комуникация. В любовен план някой може би иска да говори с вас и ще се развихри тази комуникация през тази седмица. Значи през цялата седмица усещам тази комуникация, за която цялото видео ви говоря. Тя ще се случи или през някои от дните така верижно, или в някой определен ден за всеки различно ще се случи. Но тази седмица, ако чакате някакви съобщения, имам чувство, че всеки ще бъде удовлетворен. Така че много добри новини. В каквато и насока да сте се ориентирали, че чакате новини, новините идват. Имаме тук Page of Swords, което ни говори за комуникация с истината и действия, свързани с извличане на истината. Също така за наблюдаване на хората в интернет и онлайн пространството и най-вече основни действия в комуникацията там, в онлайн пространството. Така че, мили мои, енергията наистина е удивително чудесна. Много съм доволна от това, което ни се появява. Очаквам с нетърпение да видя новите така мерки, които ще се вземат от сряда, четвъртък нататък и които ще направят, вярвам, всеки от нас много щастлив и ще ни дадат една оптимистична нова нагласа. В любовта, главно, очаквайте, бъдете дейни и активни, защото и към вас ще бъдат дейни и активни. Много комуникации. В работен план много хора могат да си намерят работа в тези дни, тук от сряда до събота. Работа, нови възможности, нови идеи, реализация на нещо, което отдавна сте чакали. Най-после идва движението, раздвижването, неочакваните добри новини. Тук наблягам на добри новини. Всичко, което тази седмица случва, сякаш е много положително и никъде не усещам някаква доза да се притесняваме. Или нещо да не е наред, или нещо да изглежда по един начин, а да е по друг. Всичко ми изглежда супер на мен, така че дай Боже. И сега ще
Изтегля една финална карта, толкова хубава енергия, още искам. Още искам от нея. Една финална карта, която да е съвет за нас, как, кое е добре и кое не е добре за тази седмица, само че ще ги събера, че вятъра пак. Вятъра си взе е. От остатък от картите, сега ще изтегля една карта, която да е съвет за нас за тази седмица, 27 април, 3 май. Един съвет за всички на... Ето съвета. Съвета е Queen of Pentacles. Съвета е бъди... как да кажем, уверен в себе си, в емоциите си, погрежи се за това, което си отлагал, в любовта, в работата. Определено идва успех. Успех чрез грижа, чрез внимание, чрез отдаденост на това, което правиш. Защото Queen of Pentacles всъщност е като майката. Майката, която се грижи за всеки детайл, която не остава работата си несвършена, която е стабилна емоционално, физически, психически, готова винаги за успех и за победа. Пари ще има тази седмица, физически и психически баланс ще има тази седмица и като цяло нов епизод за всички нас. Много е хубава енергията, просто съм очарована. Наистина имахме нужда от такива прекрасни и добри новини за всички, така че ви пожелавам много хубави сбъднати желания през тази седмица. Имаме и Knight of Wands в дъното на дека, което ни говори за подем. Подем. Изведнъж нещата да тръгнат напред. Ще очакваме да видим какви социални промени ще се случат тази седмица. Пишете ми под видеото на вас какви лични промени са ви се случили, какви в работен план, взимате ли някакви важни решения. Каквото и да се случи тази седмица, то ще бъде мигновено, бързо и ще доведе до напредък. Пожелавам ви успех, благодаря ви, че бяхме заедно. Blessed Love!